Здравейте, приятели! Аз съм Иван от Ирис Имоти и въпреки, че вие сте свикнали да виждате фоти в нашите клипчета, този път аз ще ви представя един апартамент, гарсониера в панелна сграда от края на 80-те, началото на 90-те години. Един от най-новите панели в град София, като същевременно всички знаете за местоположението. Квартал Младост 4, изключително популярен, търсен в близост до Бизнес парк София, предпочитан от много млади семейства. Вече сме в жилището, в кухнята, която между другото е напълно обзаведена и оборудвана. Апартаментът е отдаван под наем и е изключително подходяща инвестиция, ако това е целта на вашата покупка. Преди всичко искам да ви покажа красивата гледка, която се открива от жилището. Двете помещения са успоредно разположени едно на друго, с южно изложение и от двете помещения се открива тази красива гледка, която виждате в момента. След кухнята отиваме в коридора и от него влизаме в просторна баня с тоалетна, в която част от санитарията е подменена с нова и дори не е използвана след това. След банята сме във входното антре на апартамента, което, както виждате, е много просторно, голямо. В момента в него има гардероб, но ако желаете да преустроите жилището в двустаен апартамент, бихте могли да изнесете кухненския бокс тук, на мястото на гардероба, и по този начин да имаме дневна, на мястото на настоящата кухня да имаме спалня, а съответно кухненския бокс да бъде в коридора. Дневната е доста просторна, голяма и като бонус пред нея има също голяма тераса, която съвсем лесно може да бъде усвоена към дневната. Виждате, че отвън дограмата вече е изградена, направена. Необходимо е само да се премахне тази междинна дограма, да се премести радиатора и по този начин дневната ще стане още по-голяма и бихте могли също да изнесете кухненския бокс тук и да направите апартамента тип ново строителство. Дневна с кухненски бокс заедно и отделна спалня. Между другото, отоплението на жилището е решено на ТЕЦ. Ако имате други въпроси за апартамента или необходимост от допълнителна информация, свържете се с мен на телефон 0876 80 81 41 или посетете сайта ни irisimoti.bg. В него може да намерите информация не само за този имот, а и за други апартаменти, които предлагаме. Също не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ни, за да гледате мен и фоти в други видеа на жилища, които предлагаме. Благодаря ви и хубав ден!